майко, как ще стане това нещо, въобще не знам, айде почвам го лека по лека и докъдето стане. Всъщност, чакай малко. Тези книги ще ги държат истински хора с истински съдби и животи, които си живеят. И аз ги подписвам. Ама, честно казано, от всички подписи на света, които можех да избера, трябваше ли да избирам най-дългия? Не така, нужно не беше. Вярно, че го измислих като бях на 12, ама нищо. Айде, лека по лека, нещата изглеждат добре. И честно казано, вече кръста ми е за смяна и ръцете ми също. Но си заслужава. Ето поне имам някакъв прогрес. Почти съм готова. Най-вероятно скоро приключвам. Или пък не, още няколко хиляди, окей. Нищо, от друга страна, ще си почина и няколко години няма да издавам нови книги.